Здравейте хора, аз се казвам Ирена Георгиева Щерева и днес ще пробваме кубички. Кубички са с пица. Нека си отворим. Много хубаво мирише. Нека ги пробваме. Много са хубави. Пробваме още едно. Хора, вие се абонирате за канала и чао от мен. Те се видим в друго видео. Яхте хубети, ако трябва да отидете на най-близкия магазин и се купете хубети. Уникални са, препоръчвам ви. Чао!